Уважаеми студенти, докторанти, преподаватели и служители на Тракийския университет, от името на академичното ръководство приемете искрени поздрави по случая 8 декември, празника на всички настоящи, завършили и бъдещи студенти. Този празник с почти 120 годишна история е свидетелство за традициите, които в нашата страна са се създали не само в обучението на студентите във висшето образование, а и в отбелязването на този уникален ден. За нас, вашите преподаватели, е изключително признание, че избрахте именно Тракийски университет, за да развиете своите професионални интереси и живеете едно безоблачно студентство, успешно дипломиране и добра реализация в живота. И макар, че честваме този празник в условията на социална дистанция, за мен той не спира да е празник на младостта, знанието и дразновените мечти. Празник, на който младите хора избрали да повишат своята квалификация в сферата на висшето образование, заявяват себе си като бъдещите творци на нашето утре в областта на образованието, науката, здравеопазването, икономиката, технологиите, аграрните науки и всяка друга сфера на живота. За да отбележим постиженията на тези от вас, които са показали високи резултати в обучението, науката, изкуството и спорта, а те са над 250 студенти, ние сме приготвили символични отличия, които при други обстоятелства на този ден тържествено щяхме да ви връчим. През тази година всичко е различно. Вашите отличия са тук и ние очакваме по-добри дни, когато ще е възможно да сме заедно и вие да ги получите. Искам да знаете, че вие винаги ще имате нашата подкрепа като ваши преподаватели и наставници в професионалния ви път. Всяко ваше начинание в науката и практиката на бъдещата професия, която сте избрали, ще бъде насърчавано и заедно ще търсим пътища за неговата реализация. Вярваме, че вие ще създадете по-хуманен, по-здрав, по-чист свят, защото вие сте бъдещето и то ви принадлежи. Пожелавам на всички студенти, докторанти, преподаватели и служители в Тракийски университет весел празник, здраве, благополучие и бъдещи творчески успехи. Нека младостта и ентусиазма не водят към мечтите и желаните хоризонти. Честит празник!